Как земеделските производители у нас ще посрещнат предстоящия зимен сезон и какви субсидии ще получават стопаните в бъдеще в подкрепа на дейността си? За това ще говорим в интервюто с главния секретар на браншовата асоциация Ивайло Тодоров. Ще включим господин Тодоров по телефона поради непредвидени извънредни обстоятелства. Здравейте, господин Тодоров! Здравейте! Много са важните въпроси, които касаят развитието на сектора, но да започнем с актуалната ситуация. Какви са данните ви за добива тази година? Къде има проблеми с реколтите и кои са успешните сфери от земеделието? Ако говорим за реколтата, която получихме тази година, проблеми имаше много сериозно с пролетниците, с слънчогледа и царевицата, където добивите бяха някъде близо половината от предходната година, някъде 20-30% по-надолу, зависи от районите на страната. Единствено в пшеницата така се получиха по-добри добиви и добри цени, но истината е, че тази година не беше от най-добрите за земеделските производители. Това, което притеснява в момента колегите, именно засушаването през есента. Едва наскоро паднаха първите дъждове. Какви са рисковете? Рисковете са да естествено да се компрометира на реколтата от есенниците, която очакваме следващата година добивите. Много от колегите развалиха и се наложи да презасаждат площи с рапица, което е изключително неприятно. И е свързано с допълнителни разходи. Естествено, това натрупа загуби. Добре, на фона на тази тревожна ситуация, как стои въпроса с застраховките? Защото по предварителни данни имаше информация, че броя на земеделските стопани, които са сключили застраховка, е намалял тази година. Броя на застрахованите намалява постоянно, тъй като ние с вас не говорили в вашето студио, че има проблеми с застраховането в земеделието, има нелоялни застрахователи, има неразбиране от страна на експертите, които работят в застрахователните компании, и оттам се натрупва негатив към изобщо към тази тази система за гарантиране на доходите, която работи в цяла Европа, но за съжаление у нас не работи. Работи в цяла Европа. Вие давате и пример с системата в Съединените щати. Т.е. тенденцията продължава на отлив. Има ли изгледи да постигнете някакви договорености с държавата и с застрахователите, така че да проработи схемата и у нас? Надяваме се това, което сме подхванали като инициатива съвместно с Департамента по земеделие в Съединените щати, да се опитаме да въведем техния модел, който според нас е изключително успешен. Но естествено, както знаете, в нашата страна трябва да се направят доста усилия, да мине много време, за да се получи нещо хубаво. Ние сме готови да положим нашите усилия. Виждаме, че има така добро отношение от страна на държавата и готовност, но считаме, че това ще се случи в следващия програмен период от 2014, когато са предвидени европейски средства за подобни. Чак от тогава. Преди да поговорим малко повече за следващия програмен период, защото знам, че в момента е много ключова ситуацията по договарянето на параметрите, бихте ли ни казали само какво се случва с бюджета за земеделие за 2013 година? Няма предвидени средства за единица площ. Това означава ли, че държавата се отдръпва от зърнопроизводителите? Да, наистина средства предвидени за национални доплащания на единица площ няма тази година. Със сметка на увеличение на средствата по другите направления, които са животновъдство във всичките му направления, и млечно говедовъдство, свиневъдство и птицевъдство. И зеленчукопроизводство също. И зеленчукопроизводство. За съжаление така изглежда, че държавата се отдръпва въпреки лошия момент за зърнопроизводителите. Но това е ситуацията. Колегите, когато разговаряме, приемат доводите, че
кризата е, нали, причината, че средствата не достигат за всички направления, но все пак според нас можеше да бъдат предвидени поне малко средства за този сектор, за да личи една, нали, естествено нормална и адекватна политика реципрочна на всички браншове. Но не очаквате да има корекции в това отношение при окончателното гласуване на законопроекта за бюджета за до година, така ли? Да разбирам думите. Може за сега не се постига никаква договореност с Министерството и с така прозира нежелание за подобни корекции. Така че общо взето колегите се примириха с тази ситуация, поне така изглежда. А вероятно и внимание, да? Има и някои позитивни насоки. Нали, виждате, че се увеличават средствата пък за кредитиране по линиите, по схемите на фонд Земеделие. Предвиждате и средства за краткосрочното кредитиране, което винаги фонд Земеделие е правил за семена, за торове. Така че ще има известно нещо, компенсиране. Което би могло да компенсира до известна степен. Увеличават се и средствата, европейските средства на единица площ. Така че в някаква степен компенсират липсата на национални доплащания. Но ние естествено се надяваме на добра реколта и на това да свършим своята работа, да получим по-добри доли. А и вероятно вниманието ви на вас и на вашите колеги от сектора в момента е фокусирано върху преговорите за програмния период 2014-2020 година. Към момента, чии аргументи надделяват, как вървят дискусиите по ваше наблюдение, информацията, която вие имате? Извинявайте, не чух въпроса, прекъсна малко. Каква е информацията ви относно дискусиите около програмния период 2014-2020 година? Кои аргументи към момента натежават на везните? Ами определено няма големи промени в критичните точки по отношение на предложенията на комисията. А те са, както много пъти сме ги говорили, тавана, който се налага референтната дата 2011. По тези насоки няма промени, няма и отстъпление на комисията и във връзка с зелените компоненти, въпреки че имаше доста дискусии в Европейския парламент и изобщо в Брюксел по всички лостове за обсъждане на ниво Европейски съюз. Ние естествено от наша страна винаги изказваме своите аргументи и своите притеснения, но няма промяна в тази посока и аз мисля, че това ще бъде окончателното решение на комисията. А притесняват ли ви сигналите, които идват от различни страни, членки на Европейския съюз, че парите за следващия период по европейските фондове може да бъдат намалени заради кризата и ефекта върху икономиките от еврозоната основно? Естествено, че ни притеснява. Това е една от най-големите политики на Европейския съюз. Естествено, най-сериозните политики за подпомагане в България. Но вижда се аргументите на останалите комисари, че са свързани именно с това, което пък ние се притесняваме. Тоест, позеленяването на политиката, именно това желание да се докажат ползите от обща селскостопанска политика, пък засилва точно тези насоки, които ние намираме за отрицателни. Повече екологосъобразни дейности, по-малко финансиране на големи структури, именно това, което говорим за таваните. Точно тези действия на комисията и тези предложения са свързани пък с това да комисаря Чолов да защити своя бюджет. И те нещата са свързани така или иначе в Европа. Така е, така е. Ние имаме много да наваксваме, дано да имаме възможността по-бързо да се изравним с стопаните от останалите европейски страни. Така, към края на разговора да ви попитам следния въпрос. Грешките по САПАРД не бяха взети предвид при договарянето на рамката 2013 година. Прощавайте, дали всичката тази информация, която вече сме натрупали и всички грешки, които вече сме оставили зад гърба си, ще бъдат взети предвид, когато става дума вече за усвояването на парите след 2014 година?
Ами ние изключително се надяваме. Вчера дори имаше комитет по наблюдение на програмата за развитие на селските райони. Там също се коментираше, че има грешки, които се експонираха, за съжаление, в настоящата програма. Виждаме обаче желанието на управляващия орган, т.е. на Министерството на земеделието, това в следващия период да не се случи. Ние като организации и всички останали колеги, не само нашата организация, даваме постоянно своите становища, понякога и критики, но много често добри предложения, които се възприемат. И наистина имаме готовност да се включим в подготовката на новата програма, така че да възприемем целият опит, който имаме от два програмни периода, от две програми САПАРТ и развитие на селските райони, и да успеем да избегнем всички тези негативи, които сега имаме. Защото неведнъж сте споделяли, че подобни предупреждения сте отправили и когато е договарена рамката за 2007-2013, но те не са били взети предвид. Сега има чуваемост, дано действително диалога да бъде конструктивен. Каква е прогнозата ви за развитието на сектора така и през следващата година? Има ръст в търсенето на земеделски земи. Това всъщност е една трайна тенденция в последните две години. Трайно поскъпване и на цените. Сигнал за какво е това, според вас? Ние наблюдаваме интерес в нашия сектор и за навлизане на нови играчи, така да се каже, и за външни инвестиции, което по принцип е добре за цялата страна. Естествено, това повишаване на интереса води до, както казвате ви, до увеличение на цените, както на земята, така и на рентните плащания, което пък притеснява земеделските производители, защото онези, които работят в годините назад и са натрупали в някои години изключително много загуби, те се компенсират в следващите по-добри години, но те пък трудно се съревновават с едни нови играчи на пазара, които идват от други сектори с мощни финанси. Така че това за нас е двояко. От една страна е добре, че се развива сектора, от друга страна това пък притеснява земеделските производители по отношение на цените на основните средства за производство. Да, защото винаги има един риск от надуване на балон. Да се включат в пазар инвеститори, които нямат интерес да развиват бизнес в сектора, просто спекулативно искат да печелят. Честно казано, да, в нашите среди, така неформално, когато се коментираме, се притесняваме да не се случи като със строителството. Нали, в един момент да се, както казвате ви, да се надуе един огромен балон, който в някакъв момент да се рефлектира в много голяма степен върху всички. Добре, и последен въпрос. Пазарите за директна реализация, на какъв етап е тяхното въвеждане, защото не веднъж и ваши колеги от различните сфери в земеделието са ни казвали тук в студиото, че това е много важно, за да може българският производител да достигне до потребителя. Вижте, ние направим всичко възможно да помогнем на колегите, независимо дали от нашата организация или въобще от целия сектор. Сега подготвяме меморандум с Общински пазари София, така че да бъде малко облекчен достъпа на производителите. Тоест, те да имат едно спокойствие и убеденост, че могат да достигнат до тези пазари, защото при разговорите ние виждаме, че няма бариера, но определено хората считат, че не могат да стигнат до директния пазар в София и в големите градове, което е притеснително и ние се опитваме да работим в тая посока. Дано скоро да имате резултат и за постигане на тази цел. Благодаря ви много за разговора. Ивайло Тодоров с информация за състоянието и предизвикателствата пред земеделския сектор у нас.